аз съм водещия на Biggest Adrenaline DJ. Сега ще направим кратко интервю с шампиона, трикратния световен шампион по надяждане с български банички. Български банички! Само ли е в 99 в магазините? Как се чувствате като трикратен световен шампион с състезание по банички? Чувствам се окей. О, невероятно! Спокой се, бе, човек. Аз ще хапвам баничка, не толкова сериозно. Като си човек, който яде баници 24/7. Сега ще дадем кадри от награждаването ви. Хайде. Това е... Наградиха го с 3 медала, както може да видите. Поздравления! Как се чувствате, след като вече имате тези 3 медала на вашия врат? Мога да кажа само 2 неща. Драги зрители, не яще 1 тон банички за едно сигурно заседание, не си струва. Бабъка ще ви тие на вятъра. Второ нещо, което ще кажа, че съм щастлив, Дебел? но щастлив, че успях да спечеля 3 златни медала. Поне като умра, ще знам, че съм направил нещо в живота. Сема ти тоя бананка за микрофон, моля ти се. Дай, приятели, прекъсваме Biggest за реклами, защото ни трябват пари, а ние нямаме. Те ще си вземе вече. Добре. Писнало ли ви е да си мислите, нямам боя за рисуване. Какво ще правя? Учителят изобразително ще ме убие. Буквален смисъл. Сега ще ви помогнем. Последното време, последната технология, спрей за рисуване. Използвайте го на стена, използвайте го на дъска, на тетрадка, на всичко. Става. Ако си поръчате точно в този момент, ще вземете още една. Ако поръчате 2, ще поръчате тази ваза. Ваза. Ако искате още един спрей, но се не знае забравя си езика, ще получите тази антена. Много готина, супер интернет, нямате грешка. Може да правите и това. Добре? Продължаваме. Ако си поръчате всичко това отделно, ще получите това нещо, като нямам идея какво е. Ако си поръчате още едно, ще поръчате ролка хартия с пари на нея. Това е достатъчно, стига си какво да го опустим. Ако си поръчате всичко това отделно, ще получите тази конзолка с мазните прекрасни 500 гигабайта. Ако си получите, ще получите ръгби и Супермен шапка. Боже, това нещо е по-високо от мен. Си мога. И последното нещо, ако спреш всичко това отделно и похарчите близо 1000 лева в това, ще получите този магически съндък. Чуй се, какво ли има вътре? Само, трябва да... Добре, кажем. Да видим какво има вътре. Отваряме. И истината е наяве. Този магически съндък няма да получите нищо. Той е празен.